Господин Цонев, предложенията ви бяха отхвърлени както за ДДС, така и за ДДС на хляба, така и за ДДС на ресторантьорите. Какъв е коментарът ви? Защо според вас? Както обещахме, предложихме нулева ставка за брашното и хляба, защото от нова година виждаме, че хляба поскъпна драстично. Това е най-насъщното нещо за всеки българин и всеки български гражданин. Бъдещето управляващо мнозинство реши, че цената на хляба за българските граждани е недопустим въпрос в бюджетна комисия и го отхвърли. Подчертавам, гласуваха против бъдещето управляващо мнозинство. Сега вече се обяснявате защо господин Пеевски нарече това нещо, което ще се роди, нечистоплътно. Мисля, че ви отговоря. Добре, стана ясно, че е недопустимо в момента през закона за приходите и разходите и не допуснаха закона днес за разглеждане. Отделния закон. Това не означава, че няма да бъде гласувано в следващото заседание. Тъй като предполагахме, че ще постъпят така, все пак имаме доста дълъг парламентарен стаж, направихме така, че внесохме и отделен законопроект, и предложение в този. И двете бяха